Уважаема госпожо Президент на Република България, уважаема госпожо Председател на Народното събрание, Ваше Високо Преосвещенство, уважаеми господин съдия от Конституционния съд на Република България, уважаеми госпожи и господа министри и народни представители, уважаеми господин областен управител, уважаеми госпожи и господа кметове и общински съветници, уважаеми генерали, офицери, сержанти и войници от Българската армия, уважаеми жители и гости на Панагюрище, Христос Воскресе! Братя и сестри, стоим днес тук под българското небе в дни на памет. 150 години от ония април, който ни научи как се умира за свободата. От ония април, в който Панагюрище се превърна в сълза в очите на народа ни. Тежка сълза, която не пада, а свети и осветява най-страшния, но най-скъп български спомен. Въстанието от 1876 не избра мълчанието. То ни даде глас, с който се научихме да пеем и плачем едновременно. То ни върна достоинството първо пред себе си, а после пред света. Народното дело беше организирано пламенно от света и младежта на народа ни. Бенковски на 33, Каблешков и Бобеков на 25, а Райна Поп-Георгиева Футекова, Райна княгиня на 20. Тези светли, умни и смели хора се отрекоха от имена, имоти, титли и семейство, защото вярваха, че истинският човек е този, който се грижи по-малко за себе си, а повече за народа си, а който няма богатства, ще раздава душата си. Тези същите разбиваха страха с гърмежа на черешовите топове по Манило бърдо. Тук сърпове и пендари ставаха оръжие. Забравени оставаха нивите, затворени дюкяните, а църквите даваха вяра, защото въстанието беше народно дело и вяра, но и предателство, за да си спомняме героите и ония Ненко от Балдюво с черния му доклад пред пловдивския турски управител. После погром и черни бесилки, земя пропита с викове, сълзи и огън, с миризма на кръв и на пепел. Масови гробове без опело и редицата от храбри младежи, които полагали главата си на дръвника на Спасов ден, гледайки към палачите със свободния вик: "Сечи и тая аго!" Така сами сътворявали мъченическия си венец и пак сами го слагали върху отсечените си глави, за да научи светът за непреклонният български дух, за да научат всички, че през април и май на 1876 тези, които умираха, бяха по-живи от онези, които убиваха. Историята е разказвана много пъти, но дали я разбрахме? Разбрахме ли, че свободата е родена в тази най-дълбока българска рана? Разбрахме ли, че ако забравим болката от тази рана, сме готови за ново робство? Защото днес светът отново се опитва да говори с езика на страха, с войни, с безпилотни сенки в небето, с машини без лице, които чертаят нови граници от страх. Налагат ни да избираме страната на победителя или страната на победения. Избор, който не ни носи мир. А тук, в България, традициите се ронят като изсъхнало дърво. Чедата ни си тръгват с куфари по-тежки от корена, кой по мечта, кой по принуда. И майките с притихнали погледи гледат празните столове около масата и тихо се молят: дано и това лято си дойдат. Не разбрахме ли, че тук законът стана пожелателен? Не разбрахме ли, че пътищата вместо да водят към бъдеще, отнемат животи? Че засадихме градините с стъкло, вместо да дават хляб на народа ни? Че превърнахме републиката на апостолите, на въстаниците в нещо грозно и сиво?
Като че ли започнахме да разбираме и надеждата престана да бъде в сянка и се превърна в пламък, който проблясва все по-силно. Така че, убеден съм, ще успеем заедно да сътворим нов успешен дом за цялата наша общност, за да дадем нужната грижа на мечтите си и на децата си. А вие, скъпи деца, погледнете героите от портретите, научете имената им, следвайте техния пример, оставете в сърцето си късче за техния завет и го предавайте и на вашите наследници, за да я има паметта, за да я има България. Да живее и българския дух, да живее България!